Иди. Вкусно ли? Ам. Какво яде в момента? Попара. Попара? Да, айде. Той сам си отваря устата. Да. Но в момента позира. Позирче. Усмехни се за пред камерата. Кофти. Айде. Да. Айде. Вкусно ли? Мама. Айде, отваря уста. Е послушен. Да. Слуша, детето, слуша. Годните на мама. Нещо странно. Уж сладко, уж солено. Няма нищо сладко вътре. Така ли? Нито солено, да. А сиренето какво е? Безсолено. Седи отвътре от едното. А сухара? Сухара е пшеница. Сухара причинява отделяне на глюкоза в устата. И се Масльонка. усещаш сладко. Нали? Нали? Кажи на майка си. Тя не ги разбира тези неща. Айде казвай. Нали? Поне той е тънен, гълтата е малко доста. Мляскай. Да. Като говориш много и се чува в твоя глас повече отколкото. И той мълчи. Да. Ей! Гладник? Какво замръзна? Викаш, що свърши, сега почна да ти харесва. Да, на него винаги му хареса като тръгва да свършва. Какво бе, мамо? Свърши ли? Майка ще го изтиска бурканчето. Айде. Това беше. Карай. Айде от мен да мине още малко. Айде. Айде. Да, знам.